поснат. Това значи ли, че ние както решим да ги кодираме, това можем и да ги превърнем за нашия свят? Да. Да. Само, че за сега не могат да направят. И не трябва. Иска първо осъзнаване какво представляваме, колко сме могъщи, колко сме свързани взаимно. Това сега, нашата комуникация, тази комуникация не е само между нас. Тази комуникация в момента се разпространява абсолютно във всички посоки на пространството, което познаваме, като информация. И остава завинаги. Да се върнем на квантовия преход. Може ли да ни